Ти как мислиш, бе, Чишо Томане? Лесна работа ли е да си гробар на този свят? Ами че занаят е то, специалност е и трябва да се учи, да се чиракува, че тогава да се почне здравата. Дарба трябва да има човек, сърце кораво и отръки да му идва значи. Пък дойно му канят от първата война, още го е започнал и го изпече човекът варси. Когато момчетата мряха от холера надолу по балирските кърища, на гръб ги пренасяше и по 10 души в яма ги трупаше, без окото му да трепне. И не тъй да го хване за крака и бух, ами прекръсти го, каже му, лека ти пръсти, юначе, и тогава го пуща. Е, разбира се, и ти да си ще им претръскаш джобовете, ще им вземеш пярците и той оной, ама то е за Бог да прости един вид и колкото наницата да си изкара. Не е за печалба. Не е играчка то и не е работа за всякого. И гроб да изкопаеш, тънкостите му трябва да знаеш. А му канят си го бива, отколкото трябва повече. Гледал съм го, кога почва. Подрине из дълбоко смутиката, че като забия лопатата след това малко встрани да натисне с крак, по половин кубик пръст събаря, изведнъж и му спори работата. Почва го широко от начало и колкото си за надолу го стеснява, да стените стават малко полегати и не се събарят при влага и дъжд. И стъпалце си оставя, за да слиза и излиза, а когато изкопае целия, долу, там, дето ще са краката и главата, ще го издълбая малко като тунел един вид. Най-после изглади стените с лопатата, очисти го, пригласи го оневити гроб, такто го погледнеш, да ти стане драго и да ти се прища и ти да легнеш в него. Случи се върху стар гроб да копае пък, като слезе по-надолу внимателно пипа, и пръста с ръка изхвърля, защото, оде да знаеш, може пръстенче нещо да се намери гривна или някоя пара. А златните зъби с два пръста като скрещи ги вади моментално майш човек. Изчисти кокари-мокари, сложи ги отстрани в тревата, тури отгоре черепа да се смее и толкова. Пък не е само копането. Като свършат поповете молитвата и почнат да пущат мъртеца, трябва да умееш крепко да го поемеш и толерантно, да цвете да се не размести и умрелия да не разбере къде го слагат. Умее му канят, не ще приказки. И да зари не умее, и кръсна каме слънце изгрява да забие, и като свърши всичко, знае къде да застане, да го забележат и да му пуснат нещо в ръката. А пък живи да посрещне, да ги опъти, да им разправи, за това пей дава. Дошли да рече внуци от София, свеща палят и да видят гроба на дядо си, който им оставил голямо наследство. Умрял човекът преди 40 години, примерно казано. Макар че му карате гробар от 24, няма да дигне на мене и хеката мъката, да не може нищо да им каже. Аз ще ги поведе из пътеките, ще закриви, ще засуча расам на там, ще се изправи най-после пред някой хладнал гроб, обрасъл с зелика и ще рече сериозно. Ей, тук лежи покойникът. Бог да го прости и миро да му капе на костите. Изправят се внуците, постоят с наведени глави на тръпчината, уж че им е много мъчно за дяда им. Пална свещици и бързо излизат. При вратата му пуснат по някоя пара да чисти гроба и си отиват доволни хората. Ама някой може да не повярва, че този е гробът, то си е негова работа. Ако не вярва, да вземе мотиката, да копае, да търси и познае на дяда си кокарите. Тъй си караше дойно му канят. Плевеше, чистеше и се грижеше, дето има една дума до вчера и мъртвите бяха доволни, значи и живите му даваха по парастаси и задушници, жито и риба, и порязани си с кокошки, тъй за него имаше и за двете му прасета оставаше. Ама нали, завист човешка. Завидяха му на службата. Набедиха го душмани, че изцеждал шарлана от кандилата по гробовете и го продавал на сима куция да пържи мекици и го уволниха. Уволнен, няма да си изкопае гроба и да легне в него я. Дигна си му канят партошината, отиде си, а на негово място назначиха писан Коля. Дойде той, ама къде е му канят, къде е писан Колю? Разлика от небето до земята. Ами че Коля е слабоват човек, пиян,
Ръцете му треперят и бъкел от работата не разбира. Още що ми скопал първия гроб, навъля по еджията, като го видял поп Дочо и му се троснал. Писане, писане, рекал, това дето си го изкопал гроб ли е байно, трап за ряпалия или дупка за гасене на бар. Поотесал го писанът, поуправил го тук там, за да прилича горе-долу на нещо, и ето ти смъртникът пристига. Нали си е сиромах, байвалю, изджуболели му от поповете на две на три молитвата и почнали да го спущат. Поема го отдолу колю, ама като не му е специалност, забравили стъпалце да си остави за по-кретко да държи, разхватил се ковчегът и една забравена свеж го пернала по мостака. Потънал в студена под писанът. Запъпрал го набързо и докъде после не му опънал четири шишенца, не му минал страхът. След два дена, както знаеш, се помина ненадейно баба Смарайти. Уредили е старата, нагласили е както си прилича, опели е в черква, довесли е на гробищата и дошло време да е спущат. Нали е дебела, като брата си Кирча, написан Колю му се разтреперали мартинките от страх. От тук да поеме, оттам да я подхване, и ковчегът се килнал на една страна, извила глава покойната и кажи, че целунала Коля по темето. Как е подредил после писан Колю, как събрал цветята и свещите, как е наместил, питай го да ти каже. Ама щом излязъл, вдръгнал го една треска, не ти е работа. Осем шишенца с сливовица изпил тогава, ама не помогнало. Легна, че и до сега. Пак работата пуста е такава, че без човек не може. Кой болен да речем, ще чака да оздравее Колю, че тогава да умре. Ами сега, попитали този, поканали онзи, нямата няма. Всеки му работа не е то. Въртяха, сукаха общинарите, най-поди работата добре, пак до той не му кани. Ходил помощник кметът от тях, по-точно го молил, убеждавали го, прошка му искали и той приел най-после. Приел човекът повече заради прасетата си, значи, че бяха отънели като хрътки, отколкото за друго. Ама щом прие и работата тръгна легално. Е, шарланът и скандилата по гробовете почна да се губи пак и мекиците на Сима Куция станаха по-мазни. Ама инак и живите са доволни и умрелите, дето има една дума, засмени отиват към гробищата.